Хора, вие сте много лоши. С цял труд. Нали знаете Анди Студио? Те са труд. Ние го правим същото. Но вие просто ни правите науки. Затова ние напускаме YouTube, само ще гледаме и няма да правим видео. Пак спрях, защото исках да ви кажа. Ако поне дадете един лайк, ще сме много радостни. Ако не дадете лайк, ние просто никога няма да правим видео. Но моля ви се, дайте сърцето и ще направим всичко, за да ви го върнем. Ако не го направите, аз просто ще кажа, значи просто не искате да поне да слушате видеята. Аз не се ядосвам за това, защото бях истински провал. Но поне вижте и другото видео, което сега го направих. Да видите, че показах новия си меч. Ако го видите, сърцето ми ще изпълви вашето. Моля ви се. Моля ви се. Знаете, че аз не обичам лоши хора да идват и да се борят с мен. Ако дадете поне 5 лайка за това видео, което казвам, съм по-радостен. И ще ви кажа защо е била тази рана, която вече е минала. Беше лъжа, ама реалното ще е, ако дадете 5 лайка, и ще ви кажа. Става ли? От мен